Срещата на Тръмп с Путин. Видя ли горе тия F-22-ките как направиха петолъчка в твоя чест? 4-5 милиона долара съм дал за посещение. Защото те уважавам, защото те харесвам. Червен килим, защото знам, че седнем и се разбереме. Срещата на Тръмп с Зеленски. Добре бе, това секенце от Джъмбо ли ти го подариха? Моля да дойдеш с това секенце тук. Честно, нямам нерви, не мога да се занимавам повече с теб, нямам нерви. Та едно интервю долу на журналистите и бега. И аз не знам какво си говоря с теб. Наистина, няма какво си говоря. То от тебе нищо не зависи. Срещата на Тръмп с европейските лидери. Пичове, седнете долу в коридора на пеките ми, изчакайте. Ще хода един разговор имам да проведа и ще дойда. Да бе, веселете се, каквото искате правете. Дайте по една минерална вода на лидерите. Да знаете, ако не дойде, защото сега отивам да говоря по телефона, ако не се върна, значи не е имало смисъл. Дайте по едно интервю на журналистите и тръгвайте.